Чуваш тоя глас и не посетих нивата ви. Тоя ток пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишинята и в токарата се спаса клата бетрата и гласа ми движи на пъпа и убицата и хартията пакета скъпи делата ни. Под маските ни, но наго стоят лицата ни. Като взимаме но, тя се спуска до долу. В чантата си обикалям с 50 на готов. Звучи ли ви много болно? На жените много фотно. Взимам бизнес класа от Женева до Порто. Бизнеси от всеки видове. Всяка вечер я гримирам, нема гримове. Най-обичам пияно да я събличам, след като съм битнал чисто нови сто. Несравнимо е. Чуваш тоя глас и не посетих нивата ви. Тоя так пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината ви. В токарата се спаса клата бедрата и гласа ми движи на пъпа и убицата и хартията пакета скъпи делата ни. Под маските ни, но наго стоят лицата ни. Тази музика прави с агресия и оставам депресия, това на мен ми е професия. Дублира се хартията, аритметична прогресия. Лято това им турбина, е бал съм ти рецесия. Като района малко мажи картината. Други разум ти повече от карантината. 6-3 мотора кидал на долъма. Тръгнах от София, те се бех на марината. Херите хидропоните, чушки градината. На тупаници тая палка подмина. На вратова по-пом си изкарал за година. Защото обичам да усещам реквиора по брина. Всеки си раздавам, обичам си ги поддържам. Както пъчи кръчето направи държам. Коня на задно, едва не отдържам. Те рапета лъжат, мажат, пържат.